Здравейте, приятели! Днес... Ох, мале! Здравейте, приятели! Днес ще направим един влог, в който няма да правим нещо... Вау! Ох, мале! Няма да правим нещо много... Вау! Пак казвам. Какво правите, бе? Морен съм. Така. В който няма да правя нещо много специално. Защото ми се спи. Няма да правя нещо много специално, защото... Защото искам да ви кажа, че ще пътувам от Атина, тук, към София и после Силистра. Защото аз там живея. Да ни кажа ти нещо. И това, което искам да кажа е, че няма да се качи веднага. Няма да се качи веднага, както казах, този клип, защото ще трябва да чакам да стигна чак до Ветрен. Аз живея в едно голямо село. Не е най-голямото. Казва се Калипетрово от това село, само да знаете. Калипетрово. И няма да го кача веднага този клип, защото ще и трябва да изчакам да отида Ветрен, защото там имам интернет. Нямаме ние там интернет, но имат хората от среща, които те хора не са хора, а е хотел. Малък хотел на село. Много яко. Има басейн. Ако искате, варете Силистра, село Ветрен, близо до Дунава, да, там е. Калимареца се казва хотела. Има басейн. Това е едни от най-важните неща, които сигурно искате за почивка. Знам ви всички. Басейн има, там има храна. Ако знаете, защото пред нас къца, аз ходя някой път там. Просто и те си влизам. А и да знаете, че не е само той хотела, до него има още един хотел, който се казва Пеликаните. Пеликани. Изберете в кой да отидете. Или Пеликани, пак в село Ветрен, там е. Пеликани или Калимарца. Аз викам да отидете в Калимарца, защото има басейн и всичко, но в Пеликани... Има яки стаи вътре. Яки стаи има. Има... Защото аз съм спал един път там. Без да плащам, защото... Защото баба ми там работеше. Май. Или продължава. И един път спахме там. Бяхме... Ние бяхме платили. И се събудихме и беше яко, защото имаше тревичка там. Яка декорация отвън, като излезеш. Залепени камъчки. Или пък на Калимарца стълбите са от камъни. Всичко така наредено. Калимарца вътре е яко. Нарисувани стените. Калимарца повече. Мисля, че в стаите мисля, че малко по-малко ще ви дадат. По-малко неща ще ви дадат в Калимарца. Тези неща всички. Само в стаите, защото не съм влизал. А и ми се струва доста малко там. Защото не съм влизал да оглеждам навсякъде. Освен ако баба ми не ма извика някой път. Не.
И аз викам, по-добре на Калимарица, ако ще ходите някъде. Аз просто предлагам, ако искате. Просто е яко. Що правя? И това, което искам да кажа е, че защото съм глеждал почти всичко на пеликаните, защото там свободно, ако влезеш, няма да излезеш. А пък ако... А пък... тате! Къде е по-добро, Калимарица или пеликаните? Както да е. Само да знаете, че и повече по-добре лятото за 3 седмици да останете там. Пак ще ви е яко. А и някъде за 3 седмици по-добре, защото аз не знам кога се пада. Не знам кога се пада празника на Дунава. Празника на Кана Дунава, искам да кажа, че всяка година там почват от, от Германия, преминат към Сърбия с лодки и това е вече не става за 2 месеца, 3. Значи, представете си, за да, ако отидете там, представете си, като отидете на оня на празника, ще виждате лодки, които идват от Дунава. Още по-якото там е, че има сладоледи и храна. Искам да кажа, че там като отидете, ще видите хората, както казах, ще видите хората там да минават с лодки. Минават с лодки. Където тия хора, за да дойдат чак от Дунав, от Германия, от къде ли не, защото сега кола ви изреждам. Знаете ли какво трябваше да направят? 3 месеца по-рано да си стегнат багажа. 3 месеца по-рано преди. Това е да кажеш, подготвям тортата 3 месеца преди моя рожден ден. И защото може да не ми вярвате, тате! Тате, прав ли съм за това, че когато на празника... Правилно ли, че хората там на празника, там на Дунава, хората с лодките трябва поне 3 месеца пътуват с лодка? Не знам колко да 3 месеца, но пътуват. 1 месец. 1 месец? Не, добре, пак е много. Да пътуваш с лодка. И с коса хранят? Или те? А знаете ли кое е най-якото? Че там на Дунава последната спирка е на България. Така че, каквото ти идва от Германия, отива в Черно море. Ако не се спрат тия хора с лодките, отиват в Черно море. После се връщат. Много трудно, защото има рибки и ще ги захапят. А това, което искам да ви кажа е, че ще пътувам, пак ви казвам, от Атина, после към София, от София и после към Силистра. И както казах, няма да кача веднага клипа, защото няма да имам време и интернет няма да имам. Всъщност няма да имам интернет.
За да го кача, защото там от Калимарица аз вземам. Приятели сме с човека там. И да. Това е от този клип влог. Да. Надявам се да ви е харесало, ако е така, палец нагоре, коментар, че абонирайте се за канала, за да не изпускате. Цъкнете и камбанката, да, за да... И... Дойде ред на моя стил. Посахили сме. И няма да имам интернет, защото аз вземам от Калимарица. Града им интернета! Той всъщност е безплатен. Не за туристите там. И да, ако е така. Защото аз живея точно пред Калимарица. Ако отидете някъде за 3 седмици там някъде, по-добре да е 3 седмици, защото не знам точно кога се пада празника. Искам да ме видите. Ай, аз, знаете ли какво ще правя? Ще ви дам подаръци. Чегувам се. И... Калимарица! Да. И да. Чао!